Продължаваме със следващото. Това е вече лично за мене. Кабели, нещо си. Шенжен. Айконе технологи. Между другото, взе много бързо. Изключително бързо. Така, и сега тук, каква е идеята? Мисля, че вече се досещате. Магнит. Ето го. Магнит. Штрак. Вау. Доста сериозен. При това. Казва, че той е суплетка. Тук не е най-здравото на света, ама... Така, достатъчно здраво е. Да се надяваме. Тук най-вероятно ще има подсветка. Нещо ще свети. Тук нещо се мърда. Трябва да го завие някой китайца, ама не се свърши работа до край. Иначе магнита е сериозен, трябва да ви кажа. И то доста силно, че бягам от фокуса на камерата. Оп! Да, добро е. Добро е. Ще поставим лайк на нашите китайски приятели. Чао-чао за сега и до нови срещи!